Oksan Çotrinski. Hadi çobaya da bir parva. Tayı kazasını bu çobaya da. Destero çobaya za şen salito. На край ще има музика. Момент така. 10 евро за викача. Продължава човекът да дарява. И 150 евро от човекът за младоженците. Да е жив и здрав. Музика. Момент. После. Момент. Семейство да мине. 100 евро от Славчо Трънски за младоженците. 200 евро от Славчо Трънски. 300 евро от Славчо Трънски за младоженците. Музика. Момент. Добре. 10 евро за параджията от Мустафата. Чова една личожа на Мустафа на Мюс. 200. 300. Музика. Оп, момент. Мак не ги взел, бе, фамилия ги. 5 евро за викача от Алдин и Айсел. 5 евро за Алешката, а за Ченца Лито. 5 евро. Алешката си чака вече. Продължаваме даряването. 250 евро от Алдин за лъженците. Има ли друг? Момент, фамилията още ни. Чакай малко. Отзет, момент, и така. Се им бирал далеч, далечи ги ли си. От, взете Мишо. 10 евро за викача. За Сашо Биков, специално от моя зет Мишо, за Сашо Биков. 150 евро от Мишо и Ели. 50 евро от Гилшенот на Мишо, майка му. После ще направи Сашо Биков специално за моя зет Даву. Така, още ги одиме гараж. 5 евро за викача, 5 евро. 5 за чантата. 5 за Шенса Лито. 5 за камерата. 100, 200, 300 евро от братовчедите, от братовчена на Залихата. От тези, чакай бе, да им давате да го... Дорога бе, си сто пауни да се милят, милят, да удружени сме. Neci bin kardeşimden Salim'den benim kardeşimden 150 euro. Ağzı söz ki ne yani şey? Müzika!